емисията ще видите. Почти 1 000 000 българи са напуснали завинаги страната. Резките смени на температурата свалят имунитета. Стартира най-новият фестивал на Бургас – вода. Добър вечер, вие гледате новините на телевизия канал 0, аз съм Светла Факирчева. Неизвестен е запалил контейнерите за разделно събиране до блок 10 в бургаския жилищен комплекс Лавейков. Контейнери за разделно събиране, пълни с пластмасови и стъклени отпадъци, са горели при тази сутрешния пожар до мола в комплекс Лавейков. Пламъците вдигнаха на крак 2 пожарни коли и близо 10 огнеборци. Полицаите са разпитали очевидци и по техни показания издирват подпалвача. Затвориха отново улица Фердинандова за ремонт. Ограничението е в сила от 8 часа днес до 7 часа на 17 юли понеделник. Заради полагането на асфалтова настилка, участъкът от улица Фердинандова, от улица Контандрованти през улица Тракийска до улица Христо Ботев ще бъде затворена за движение на превозни средства. Ограничението ще е в сила до 7 часа на 17 юли понеделник. Движението в този период ще се извършва съгласно въведената временна организация на движението. През последните 17 години 906 000 българи в трудоспособна възраст са напуснали страната трайно. Положението остава катастрофално през последните години. Голяма част от напусналите страната няма да се върнат никога, техните деца не приемат България като своя родина. Това съобщиха от КНСБ по техен анализ и данни на статистиката. Според синдикалистите, катастрофата може да бъде овладяна само с спешни мерки за увеличение на доходите. Пламен Димитров от КНСБ заяви, че искат въвеждането на специализирана отделна минимална заплата за висшисти, които работят по специалността си, като тя да бъде в размер на 700 лева. Трябва да е ясно, че образованието струва пари и то трябва да се цени, заяви президентът на КНСБ. Той даде пример с Румъния, която ни изпреварва в най-различни показатели. През първото тримесечие на тази година средната работна заплата в Румъния е била 703 евро, а у нас едва 514 евро. В сферата на образованието средната работна заплата е 471 евро у нас, а там 714 евро. Подобна е ситуацията в здравеопазването. В България средното възнаграждение на лекарите е 522 евро, а в Румъния 822 евро. Силен фактор да напуснат страната при българите е, освен ниското и неадекватно заплащане, острото усещане за социална несправедливост, неработещата съдебна система и липсата на перспективи за развитие. Младите хора, избрали да останат да живеят и работят в България обаче, като че ли имат съвсем различна позиция. Смятате ли, че в България има достатъчно възможности за младите хора и бихте ли напуснали страна? Не. На 36 години съм и никога не ми е минало през закон да го направя. Толкова хора, всеки сам си избира за него си. Защо България е важна? Защото ние сме българи преди всичко. Трябва да си пазим нашето. Така че много е лесно, примерно във Фейсбук чета постоянно колко трябва да си обичам родината, какви националисти сме, всъщност не го доказваме. Това е начинът да го докажеш, като помагаш на младите, като правиш тия неща за децата, просто да им покажеш колко е ценна България. Мисля, че има достатъчно перспективи, стига човек наистина да ги търси. И въпрос на личен избор. Лично аз съм била навън и съм се върнала тук обратно. И защо? Защото предпочетох да съм тук, да се опитам да променя нещо за себе си, вместо да казвам, че няма как да стане. Пътувал съм доста години по чужбина, работих там, живях там. И върнах се, защото не само природата, а и имаме наистина достатъчно перспективи. Стига да искаме и можем да променим всичко. Но какво би казал на тези, които смятат, че тук е много ниско заплащането, че няма перспектива, няма работа? Мога да ви кажа, че абсолютно навсякъде заплащането е еднакво според стандарта на живот. Дори и за Европа, дори и западноевропейските държави.
средната работна заплата стига за точно както и средната работна заплата тук. Така че може и да не бягат, първо да се опитат да направят нещо тук. Безработицата през юни спада до 6,8% дял на регистрираните безработни лица от икономически активното население. Това отчита административната статистика на Агенцията по заетостта. Сравнението с предходния месец се показва намаление от 0,3% пункта, а при паралел с юни миналата година безработицата се свива значително с над 1,6%. Броят на регистрираните в бюрата по труда през месеца се свива значително – с 50 109 лица. Заявените в бюрата по труда свободни работни места на първичния пазар през месеца са близо 20 000, като от тях частният сектор е обявил 80,5%. Най-много свободни работни места на първичния пазар през месеца са заявени от преработващата промишленост – в търговията, хотелиерството и ресторантьорството, но също така в административните и спомагателните дейности, в селското и рибното стопанство, в транспорта, складовете, операциите с недвижими имоти и най-малко в държавното управление. Най-търсените професии по заявените свободни места в бюрата по труда през месеца са работниците в преработващата промишленост. Персонал в сферата на услугите – готвачи, бармани и сервитьори, оператори на стационарни машини и съоръжения, квалифицирани работници в производството на храни, облекло, дървени изделия, както и неквалифицирани работници по събиране на отпадъци – продавачи, монтажници, водачи на МПС. Общо военно обучение на 8 страни членки на НАТО започна на българското Черноморско крайбрежие. На общото морско учение БРИС участват 20 кораба, една подводница, 4 самолета, 2 хеликоптера и 1700 войници от 8 страни членки на НАТО. Противовъздушният разрушител на британския флот Дънкан, турската фрегата Йълдъръм и румънската фрегата Регал Фердинанд от втора постоянна група на НАТО, българската фрегата Дръзки и гръцкия съд за бърза атака Ридзус са част от корабите, които участват на учението. Американски патрулен самолет Посейдон и италиански морски контролен център, както и офицери от Полша са участвали на учението заедно с представители на 21 български агенции, местните власти и неправителствени организации. Основна идея на 10-дневното учение, водено от българския флот, е да подобри оперативната съвместимост по време на операции в отговор на морски кризи. Карнобат отново е домакин на Балканския фестивал на изкуствата. Четвъртото издание на фестивала за пореден път събира на сцената в центъра на града гости от Гърция, Албания, Македония и Сърбия. Като домакини към тях се присъединяват самодейни и професионални състави от България. В първия фестивален ден бе открит и традиционният карнобатски панаир. В него се включват производители и занаятчии от града и региона, които предлагат свои продукти и ръчно изработени изделия и сувенири. През трите фестивални дни градът променя своя ритъм на живот и празничната атмосфера завладява всички. Гостуващите изпълнители преминават в шествие по главните улици на града, за да покажат своите фолклорни носи и горди знамена. Настроението е приповдигнато, гостите с вълнение споделят първи впечатления, а някои са тук и повече пъти. Ще го представяме, да, нашата култура от Македония, а изварен оркестър, с изварни ора и на новия фестивал сме втор път. Бе в Миланската година и сега. Супер е тук, много бало се поминуваме, бевме на море, времето е супер. Ние сме от Мореш, Румъния. Ние танцуваме традиционни за нашия регион танци. Представяме и фолклорните носи от няколко различни района от страната. Тук съм за трети пореден път и много ми харесва. Едно тясно сукаче, колкото е тясно това шкало, за сукаче то каваче. С не написано слово, а от сърце откри фестивалните дни кметът на града домакин Георги Димитров. Днес между нас има много разделителни линии на граници, политики.
Очаква се подписване на договори всички в името на едно. Да бъдем заедно. Но в трудни времена, това, което ни обединява, това, което ни води напред, е общия ни балкански дух. Вярата ни, че в трудни моменти ние можем да намерим общото между нас, общите човешки ценности. Заедно да празнуваме, заедно да се веселим, заедно да мечтаем. Кметът Георги Димитров отправи и мултикултурното послание на фестивала. Освен търговски кръстопът, ние сме един кръстопът на култури. Карнобат е община съставена от много етноси, може би 10. Всеки един от тях е дал нещо и то е намерило отражение в нашето творчество. Ние ще го видим тук, по площади. Вярно, живеем в нов свят и затова нашия фестивал е съчетание на традиция, но и на съвременност. Тук ще се проведе за втори път и 11-ти за страната републиканския шампионат по битбокс. Тук ще бъдем свидетели на така наречените break battles, за да видим най-добрите и в това модерно изкуство. На празника поздравителен адрес от областния управител Вълчо Чолаков прочете заместник областният управител Карнобатлията Владимир Крумов. За четвърта поредна година нашия хубав град се очертава като средище на фолклорните традиции, а както чухме и тази година, ще има и нещо по-различно, модерно, бейтбол, за което поздравявам организаторите. Поздрав за откриването на Балканските дни на изкуствата отправи и депутатът Тодор Байчев. Нашият град се превръща в един естествен притегателен център на изкуството. Това вече се за поредна година се затвърждава и развива от нашата администрация, която заслужава поздравления за своята работа. Гражданите на Карнобат изразиха радостта си от това вече традиционно и очаквано всяка година от тях събитие, което оживява малкия град. Ми, това е, виждаме старите изкуства в околността в града и за това се показват да се видят старините обичаи, нравите и от другите братски съседски страни също е много интересно. Определено има значение за града. Определено събира се народ. Има и значение за балканските страни също, да се прочуи все пак, да се види традициите на балканските народи. Беше спонсориран от Европейския съюз, сега вече от разбирам, че кмета на господа, и това е едно развлечение на изкуствата, да видим, да се различим и в нашия град, понеже и имаме и много хубав център, булеварда и се радваме, че съществува такива. Хубаво е всяка година да продължава да се прави. Добре за нашия град, по принцип нашите двете деца играят, затова всяка година го посещаваме с жена. Какво играете? Мажоретки са и двете. Участниците в фестивала се посрещат всяка година по стара българска традиция с хляб, сол или мед. Програмата ще бъде представена в трите фестивални дни на две сцени на площад 3 март и в градския парк. В съботния ден се проведе сватбарското насвирване, част от националния конкурс с песните на Стайка Гьокова, а вечерта – Break Battle Карнобат 2017, в които мерят техника и умения най-добрите от страната и чужбина. Рок-певицата Милена и Ути Бачваров също са част от участниците в таз годишното издание. В неделния ден предстои конкурсът с песните на Стайка Гьокова за индивидуални изпълнители и състави. През фестивалните дни ще има и часове по майстории, кулинарни работилници, уркшопове за съвременни изкуства и още много интересни забавления и активности. Събитието ще бъде официално закрито на 16 юли. Първото издание на най-новия фестивал на съвременните изкуства «Вода» кани българските и международни артисти да се включат със свои авторски творби. В програмата на фестивала ще бъдат представени проекти в областите видеоарт, инсталация, съвременен танц, театър и музика. Фестивалът ще се проведе между 8 и 10 септември в Бургас,
а мястото е нестандартно в плувния басейн на Младежкия културен център. Това е мястото, където преди цели 20 години осъществява филма си, наречен Аквариум, Петя Стойкова от танцова формация Дюн, която още тогава дава заявка за творец с различен и модерен подход в изкуството на танца. Петя е вдъхновена от пространството около празния през лятото закрит плувен басейн. Искам да кажа, че пространството на басейна е много интересно за мен, защото той не включва само басейна, ами множество малки атмосфери, аз им казвам атмосфери около него, в които когато се разхождаш, все едно вървиш в някакъв лабиринт. Има изключително интересни пространства. Любимото ми е един супер тесен коридор с една врата на края, по който минаваш едва-едва и попадаш в котелното помещение. За мен тези атмосфери са много интересни и всъщност идеята на филма ни беше да снимаме във всичките пространства. Ние снимахме, направихме го. Той беше така пак леко биографичен за Дюн. Дълги години идеята живее в талантливата хореографка и тази година тя най-после ще намери израз в новия фестивал на Бургас. Просто тогава преживяването беше много силно и сега толкова години по-късно някакси искаме да го... Тази идея отново се възобнови в моята глава и се надявам, че ще се получи нещо много интересно, защото творбите, нашата цел е тези творби да бъдат разположени във всичките пространства. В басейна, който ще бъде празен от вода, няма да се случва в водата това, което се случва. Там ще бъде представена основната програма. Това са едни представления, предимно танцови. Организацията веднага е подкрепена от Общината и Младежки културен център, където директорът Катя Делчилова вече е с дългогодишен опит в организирането на международни фестивали. Танцова академия Дюн, които не провокираха с тяхното предложение, затова станахме и техни партньори в този проект. Съвременен танц с арт-инсталации и арт-видео. Предложения се приемат на сайта на Общината и на танцова формация Дюн от български и международни автори, които имат модерни и съвременни проекти в изкуството и са сигурни, че техните проекти могат да бъдат ситуирани в предложеното пространство, а именно коридорите около басейна и дъното на празния плувен басейн като сцена. Пространството ще бъде разчупено и за самата публика, с възможност да се наблюдават спектаклите от различна височина. А зрителите ще могат да се включат интерактивно в изпълненията на творците. Очаква се в неделя температурите да се понижат с повече от 10 градуса. Рязката промяна на температурата е опасна и може да се отрази на здравето, особено при хронично болните, възрастните и децата. Освен от природните аномалии, обаче можем да навредим на здравето си и сами. Това може да се получи от големите разлики в температурата в стаята на климатик и когато излезем навън. Преките слънчеви лъчи върху нас имат допълнителен негативен принос при екстремно високи температури. Смяната на топла и студена среда допълнително засилва този стрес. Климатиците не трябва да бъдат с разлика по-голяма от 8 до 12 градуса спрямо тези навън. Това препоръча за летните жеги държавният здравен инспектор доктор Ангел Кунчев. Когато излязат навън преохладени, хората могат да получат шок от разликата и дори да колабират. Кунчев призова хората с здравословни проблеми да се въздържат от излизане поне до 17.30 часа в най-горещите дни. В края на септември и октомври се очакват затруднения с завишен брой болни от хепатит А. Това прогнозира здравният инспектор. Това също ще е свързано с понижение на имунитета и разпространението на вирусите в жегите. Масово заразяването е сега, но заболяването има инкубационен период. Ето защо е особено важна личната хигиена в момента. И още нещо опасно за здравето. Два дюнера на ден могат да ви докарат инфаркт, ако сте предразположени. Само в един дюнер се съдържа двудневната ни норма за прием на мазнини. Тежките храни натоварват още повече организма през лятото. Скорошно изследване на продуктите, продавани в заведенията за бързо хранене, даде шокиращи резултати.
Една порция дюнер съдържа толкова мазнини, колкото винена чаша олио, а останалите подобни ястия също са много над максималната дневна норма мазнини. Специалистите по хранене са категорични, че два такива дюнера на седмица могат да докарат инфаркт в рамките на 10 години. Диетолози и експерти по здравословно хранене извършили проверка на съдържанието на мазнини и сол в продуктите в 150 от популярните заведения за бързо хранене, в това число специалитети от китайската и индийската кухня – пици, дюнер, кебапи, пържена риба и пържени картофи – посочват, че масово предлаганите храни съдържат повече от дневната доза мазнини, само в една порция. Откритото в дюнер кебапите количество мазнини е между 111 и 140 грама, а това е два пъти повече от пределно допустимата дневна норма от 70 грама мазнини за жените и близо 40% повече от допустимите за мъжете 90 грама. Тоест, ако дюнерът е с тегло 400 грама, по-голямата част от мазнините, съдържани в дюнера, са наситени. Това повишава холестерина и запушва стените на артериите. Ако употребявате такава храна само два пъти седмично, като допълнение към обикновените ви порции, тя започва да работи като бомба с закъснител за развитието на исхемична болест на сърцето, допълват лекарите. Според тях за отключването на инфаркти има отношение и цялостния ни режим на хранене, както и възрастта и ежедневната ни активност. Доста по-рано тази година сезонът на дините вече е факт. Динята е вкусна и освежаваща за горещите летни дни. Ето кои са ползите на плода за здравето. Динята силно хидратира тялото и водата поддържа организма хидратиран. Когато количеството на водата в тялото намалее, кожата и косата стават сухи, но може да имаме и главоболие, да се чувстваме отпаднали и без енергия. 92% от динята е вода, която я прави идеално средство за справяне с дехидратацията в жегите. Комбинацията от вода и влакна в този плод подпомага храносмилането. Количеството на калориите в динята е много по-малко от това в другите плодове с захари. А в същото време има много хранителни вещества, сред които 21% витамин С, 18% витамина, 5% калий, 4% магнезий и много от витамините B1, B5 и B6. Има основания да се смята, че динята предотвратява и образуването на ракови клетки. Ликопенът и други отделни съединения в динята имат противораков ефект. Проучвания показват, че има връзка между ликопена и рака на храносмилателната система, защото веществото в динята понижава инсулиноподобния фактор на растежа. Именно неговите високи нива могат да доведат до появата на рак. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.